Здравейте и добре дошли в подкаста да си говорим направо. Заедно с моя гост Симеон Стойчев ще обсъдим как да пазаруваме устойчиво по празниците. Ще поговорим за важни теми като устойчивост, гринвошинг, бърза мода, капсулен гардероб и правата ни като потребители, когато се натъкнем на неустойчиви продукти. Би ли споделил с гостите какво всъщност представлява устойчивото пазаруване? Всъщност устойчивото пазаруване е една концепция, насочена към намаляването на негативното ни въздействие като потребители, като наши навици на потребителите, към околната среда, икономиката и обществото като цяло. Конкретно с примери, устойчивото пазаруване представлява, например, да подкрепяме локалните производители, тъй като по този начин намаляме въглеродния отпечатък на транспорта върху обществото като цяло. На следващо място става въпрос за избор на екологично устойчиви продукти, за които знаем, че са такива. Например, такива, които са биоразградими по-лесно, които са биорециклирани. Трето място, такъв пример за устойчиво пазаруване е свързан с минимизирането на отпадъците и по-конкретно избягването на свръхпакетираните продукти и избор на опаковки с многократна употреба.